Genial. Как ми е голата обаче домати, някак е. Много интересно си застанал ниско долу до мене под масата и се преобличаш. Никой няма да си помисли нищо. За да мога да покажа моя стил. Така. Мати, мисля, че трябва да се подготвим за този снимачен ден. Това защо има вкусна мастика. Емо шапка. Не, хаджи ти ли си? Хаджи шапка. Сега ще сложите две една след друга, нали? Добре, Мати! Здравейте, Ютуб! Ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на Ютуб! Езме! Езме! Ако се чудите защо виждате реклами, защо? Защото нас рекламите ни харесват, харесват ни както в нашия канал, така и в другите канали. Точно защо? Така. Защото плащат сметки. Верно ли това? Да. Така. И ако очаквате, че няма да има реклами, просто отидете и си купете премиум на YouTube. Много е яко. А, докато сте в интернет, може да отидете в skandal.com/shop, за да си вземете от нашия прекрасен мъч. Да, да. Може да вземете палеца горе или тениска Нуре. Или хайп. Но, а докато сте там, може да отидете skandal.com/календар, където точно може да видите така. Къде ще си излагаме публично, както ние, така и група Минимум. Скандал, чието официален хайп сме ние. Ние сме Министерство на банкета. И докато го оставам Дули да си пине сладко-сладко, аз вече нямам търпение да направим реакция на първото парче от поредицата Тежки моменти. А именно Криско Боро. Точно така. Бяла роза. Винаги съм искал е така. Без лиготия. Без лиготия. Так, так, почвай. Много ми хареса, че са написали Бяла роза версия 2.0. А, така. Какво значи това? Искаш да кажеш, това ще е ремикс на Бяла роза. Само искам да виж кой написал бит, кой е направил бит. Кой е направил бит? Макси от Лондон. Макс, Макс Сид. Текст Криско и Боро. Музика Макс Сид. Аранжимент Криско и Макс Сид. Ризи Рейн. Това е, предполагам, някакъв оператор. А надолу виждаме невероятния текст, който няма да четеме сега. Текст да видиш, а гледай колко много текст. Това е курсова работа. Искаш да кажеш, че текста четоха, не един човек. Не са. Трендафил Канемска. Да, видим всякакви са ни очаквания от това. Какво е това сега? Бяла роза 2.0, какво значи това е ремикс на Бяла роза? Ще закича Бяла роза в косите. Ремонт правят над нас. Криско беше написал, че това ще е мега турбо рап. Така ли? Парчето. А той се върна към рапа ли? Ако трябва да бъда честен, по-гангстърско заглави от Бяла роза, 90-тарско парче, химн на всички мутри, няма. Хокей. Хокей, тенис и баскетбол. Почваме. Кърлинг и петанг. Почваме. Петанг. Почваме! Айде, 1, 2, 3, пускам! Пускам го, че няма търпение, да види какво се прави Боро и Криско. Аз не съм много надъхан да не ми хареса, ама Мати явно е, така че не знам какво ще е. Ей, не знам. Не, много съм надъхан, брат, да чуя някакъв етно-фолк рап. Гекста-шитец. Ти вълнуваш ли се от завръщането на Криско в рапа? Брат, вълнувам се така, както се вълнувах от финалите на Survivor, който не съм гледал един епизод. Е, така се вълнувам. В мен има трепет, като малко преди... Защо така говориш ти за Криско, малко преди, бе? Чакай малко, като малко преди церемонията на розата. Виж, така, трепет и очакване. Да, то за това се казва Бяла роза. Кой няма да получи роза? Аз ще трапим още едно. Ай, пускам. Пускай. Пускам. Дай. Пускам. Тихо, бе. Между другото, този кадър беше на точно само... като на Fly Low, там, дето бяхме реагирали на един немски рапър. Помниш ли един паркинг? Да, между другото, да. Е, това с дрона беше. Чакай, какво става? Това дрил ли ще е сега, бе? Е, само е, веднъж. Не после, бе. Не се палко, бе. Е, само, бе. Абонирайте се!
Да. Играй, все едно на сватба си. Или си с нас, или върви при майка си. Капове са ку-ку, смерци те са фу-фу. Кърлото горчи, всички вика ти. А, какво беше това влизане, а? Трябва да го чуя пак. От първия път не мога да ти кажа нищо. Ма ти какво ще кажеш? Да знам, че нещо не ми харесва, не знам какво. Да видим Боро как влиза, ама за мен Криско си влиза като Криско, бе. Брат, няма нищо против Криско да върне стария Криско, ама да е Криско, когато правеше хитове, а не от първите си парчета, деца мега кринч. А, що са кринжи? Баш, по мен път е една много кефт. Пишете в коментарите кефт ли ви първите парчета на Криско. Да, видим нататък какво прави, какво прави Боро, айде. Дошли сте всичките квартали. Няма ред, който свари препари. Тука няма рапари, чалгари. Всички сме на същото магари. Кудривата на джуките ти бари. Тука цял живот ми е сафари. Кучета ма лаят без ограти. Издревари, ксори, еврипари. Я за тях съм къс, шок ме виждат само отзади. Салич, салич. Има лоши новини, ката ни салич. Бях добро дете, ама стана салич. Това беше много непредвидима рима. Салич да римуваш с Савич. Не се сетих. Да се ли си? Кажеш. Прайша на забавен, моля, не на мен. Те си ети мърви, по-скоро си не ти колиш. Се едно ти отговори. Това не е биткоин, не го купая. Я му го привличам, какво да направя. Скачай, скачай като кенгуру. Удри, да се дига кръвното. Балкана и морето дърбата. Та брич ли? Кажи се от нас, лана за се на хорото. Казаш ли веднъж, няма спира ни хорото. Кажи се от нас, лана за се на хорото. Кажаш ли веднъж, няма спира ни хорото. Дай му! Хайпната песен, бе, човек. Много ми хареса. На местата, където бих хайпнал песен, която ми пускаш за първ път, на същите места и те си го хайпнали. Много ми хареса това. Парти ли? За парти ли това? За мен е за парти, брат, но... Що? Щото са ви спяли и Криско и Боро? Не, защото е много хайпнато, бе. Той е много, много енергично нещо. Добре. В колата ли си го слушам това? Се бусна някъде? Се удара някъде, човек? У-у! Ще бия някой даже, не ли? Ереху Боро как влиза. Горила, а? Не знам, що решиха, че ако направят клип, като изваден от първите клипове на DMX с питбули и с хора дед подскачат, ще го направи по-рап. Последният хит на Криско е реклама. Коя тази реклама? Всички ми говорят за тази реклама, не съм гледал тази реклама. Като килата. Като килата. Ходещи билбордове. Пускаш телевизия в един рекламен блок, три реклами на килата. Според мен това е някакъв опит на Криско да си докаже след нове паре, че може да направи наистина рап парче. Защото онова беше селото ми уважение. Тук ако не е Боро, това парче е за кофата. Стига, де. Брат. Аз ти не мога да кажа това. Не, ще Криско, пуса 20 много... пъти, това е. Приключваме. На мен ми хареса Криско как си влиза и ми хареса и Боро как си влиза и колко си е хайпното и надъхано парче и още. Мисъл, ако говорим добре, за Криско Макс и Боро е като бит, ниво, като иначе... ниво ма кефът на какво ниво си влиза, да, човек. Това си Криско и Боро. Ти, не е някакво слабо. Нямаше нещо, дето да, добре. Да си кажа, това бих си опуснал пак. Не знам. Добре. Вижте, всички правят такива клипове, между другото, виж, пелича на дрил и на такова тъмен дарк. Я клип, а кой го е правил този клип, бе? Directed by Rezi. Rezi Rain. Rezi. Да. Еми, браво на Rezi Rain. Ще го смесиш ли? Имам 2-3 чалгики, с които мога да смеси. Ай, стига, де! Стига с те чалги, де!
Имаш челгия? Диджей Мати има челгия. Не само една ночи. Не после бе. Не са палкове. И го едното и после друго пак. Ай. Нали иска да играят хора? Ай! Австралийски дръмен бейс. Шо ним направиш? Не австралийски, а? Защото скачам като кенгуру. Шо ним направиш един ремикс на това? DJ Mati Extended Version. Ми, може, може. Дръмен бейс челгик, може. Дръмен бейс челгик, е. Може. Време да го слуваме. Време да го слуваме. Окей, текст. Едно, две, три. Бум! Ай, сега да видим. Боро, да, Криско не е. Също. За това половинка. Да. Музика! И за двамата им беше супер. Пак казвам. Музиката беше много добре. Макси, Евалта братле, много яко си се справил. Музика. Едно, две, три. Хубава музика. Хубаво, яко надъхващо. Ай, клип. Едно, две, три. Много яка идея. Фабрика 126 много хубаво сте я използвали отвънка. Най-накрая някой да го снима това отвънка. Много... Е, най-накрая. Имаше и преди песни. Даже на клипче имаш толкова, там. Чак толкова яко направено. Underground. И... Да. Не, така. Яко беше това. Хаспел, да. Така и, да се снимаш. Сцена, висяща сцена. Нали става за парти? Става ли за парти, DJ Mati? Шатрен е некол. Ще тръгне ли? Ай, па дали ще тръгне? Не, на мъка, ама ще го пусна. Просто ще го пускам от набора. Това е, не, наистина ти казвам, това си е готово, това си е хайпно. Даже тук това, като го пусваш, аз няма се обаждам. Още няма се обаждам. Ще го пускам, ще го пускам, ще набора. Скачай, някакво да им кажа, аз скачай ръцете горе, то си е казвам. Скачай. Не, Копер, това ще стане много яко, аз съм сигурен. Сигурен съм, да. До другия месец. Ви хора ще идва още един тираж. А сега кажете ми, искам коментар. Дали Криско да се върне към рапа или да си остане в чалгата? О, това е добро. В коментарите искаме да напишете хаштаг чалга или хаштаг рап. Къде да отива Криско? Да си остане в рапа или в чалгата? Е, па може да има някой, дето и го иска и в двете неща. А докато вие се чудите Криско да бъде в чалгата или в рапа, точно така! Може да отидете и да разгледате другите прекрасни видеа в нашия квартал. Да, да, да. И докато сте всички, които са тук за пръв път, добре дошли. Ние сме Дули и Мати. И докато сте в интернета, натиснете бутона субскрайба с камбанката, за да разбирате кога. А, че сме качили нови видеа. Общо, взето си пет си по още, си пет си по едно и гледайте и другите видеа, защото ние те първа започваме да реагираме още на 5-6 мали, обаче това, брат, това трябва да го слушам пак. Не, това трябва да го слушам пак. Аз трябва да го слушам пак това. О, да, и това би го слушал, да. Та.